Фестивален и конгресен център. Музика. 12 юни, зала 1 от 19 часа. Международният театрален фестивал Варненско лято и Международният музикален фестивал Варненско лято предоставят Метрополитен опера на живо от Ню Йорк, Травиата от Джузепе Верди. Кино. 14 юни, сряда, зала Европа от 19 часа. Премиера. Майсторът на комедията. Документален филм на България. 12, 13 и 15 юни в зала Европа от 18.15 и от 20.30 и на 17 юни в зала 6 от 20.15 Поезия без край, премиерен филм на Чили и Франция. От 12 до 15 юни в зала Европа от 14 и от 16 часа и от 16 до 18 юни в зала Европа от 14 часа. За децата Deep, премиерен детски анимационен филм на Испания, Белгия и Съединените американски щати. От 16 до 18 юни в зала Европа от 16 и от 18 часа. Кино за цялото семейство. Колите 3. Премиерен анимационен филм на Съединените американски щати. 16 до 18 юни в зала Европа от 20 часа. Газ до дупка. Премиерен филм на Франция. От 12 до 15 юни в зала 6 от 20 часа. Изповедите. Премиерен филм на Италия и Франция. 12 до 15 юни в зала 6, 18 часа, Непознатото момиче, премиерен филм на Белгия. 16 до 18 юни, зала 6, 18 часа и 15 минути. Изгубени момичета, премиерен филм на Швеция и Финландия. 16 и 18 юни, в зала 6, от 20 часа и 15 минути. Перфектни непознати, премиерен филм на Италия. Конферентна дейност. 12 юни, зала Пресцентър, 13 часа. Пресконференция във връзка с 25-ят международен филмов фестивал «Любовта е лудост» от 25 август до 3 септември 2017.